Здравейте, приятели! Намираме се на езерото Гарда, къмпинг Лака. Тук, като гледам, рейтинга му е 4 от 5 в приложението Park for Night. 10 на 12 км се намира от магистралата Милано-Венеция. Така, изкарахме 2 прекрасни дена. Тази кола забелязахме, че я дават под наем. И ето тук така. Я да видим, аз ще направя една снимка, да му се сложи, да се вижда така по-лесно. Така. Ние сме на място 36, сега ще го видите, най-долу сме на първа линия, тук както е реката, на терасия. Значи колко тераси има? Значи тук има, освен за кемпери и каравани, има и за бунгала. Имаме ресторант с работно време. Ние не го посетихме, защото вървяхме покрай езерната. Ето го тук е ресторанта, детски кът. Пише, че е отворено. Я да видим какво са написали, защото с езика трудно се оправяме. Значи пише, че е отворено от момент само да видя. От 14 февруари до 6 ноември работи. Явно тогава времето позволява. И тук е ресторанта. Много приятна атмосфера, много красиво. Гледката към езерото е уникална. Ние време оцелихме с много хубав декор, което е много приятно, много хубаво. Има и басейн. Басейна е пълен, но в момента не работи. Я да го погледнем. Видяхме, че е отворена вратата. Много е хубав. Много е хубав басейн с детска част. Обаче водата е хладна, още не е за приличен басейн. Леле, много е хубав. Нали? Yeah. Много е хубав. Много хубав басейн, шезлонги, масички. Разкошно. Така. Айде да почнем от някъде. Ще го обиколим, доколкото е възможно. Тук горе са бунгалата, доколкото видях. Я да видим сега. Идваш. Ето има табла обяснени. Така. Да видим от този час. Тук виждам повече каравани има и бунгала. Той е първо ниво, даже се води второ ниво. Като гледам от горната страна още има бунгала, така да ги нарека. Ето тук може би за караваните са оставили места. Гледам има и вода на повечето места. На нашето място няма вода. Не знам как ги разпределят. Тук е каравана. Място за колата, виж. Ето и горе е така. Къде са това? Къде са? Те от другата страна са. Те караваните, те си ги направи като в България си едно, нали, по-постоянно, така, по-стационарно са ги настанили. Да. Затова аз помислих, че са тук и бунгалата. Значи тук са караваните, той може би е за палатка ли да е? По-малки са качели тук парцелите, виж. Ето виж, това са води такос, каравана. И кемпер има даже. Уникална гледка, много е красиво, много е хубаво. Много ни хареса. Спахме спокойно. Сега ни предстои трета нощувка, рано сутринта отпътуваме за България. Бяхме предвидили ден или 2, а останахме реално 3. И просто много ни хареса и затова си останахме. Ето, още от тук почват. Супер е. И тук е хубаво. Ние сме на първа линия. Сега първа линия има си предимство и нещата си. Тук е малко още по-тихо. Долу така се отсреща и така един лек бриз от езерото. Мушички има сега, това нормално на езеро сме. Да. Ето ни вечерта. Вечерта сме дошли, точно е тук, така застанахме, разбрали? Да. Значи вечерта се объркахме, не видяхме табелата, искаме да влезем от този вход. Малко е стръмно, но няма проблем, минава се. Без проблем. Ще се завъртим по спиралата. На тераси е направено, много хубаво, много хубаво.
така че всеки получава достатъчно добра видимост към самото езеро. Вечерта светят селца и грачета, които са насреща. Изключително приятно. Вижте, този кемпер даже е по-дълъг. И пак се е събрал, значи не са малки местата, което е много добре. Да, и тук е хубаво. Колелета, всички са с колелета. Тук видяхме, че давате колелета под наем, обаче, понеже не взехме нашите колелета, обаче просто се поразходим по алеята, ще видите, тя ще оставим за накрая, там къде сме паркирали ни. Да, има свободни места. Може би ни дадаха, им е било свободно отпреди, защото сега като попитахме на рецепцията, ни казаха, че поне сме казали ден-два, пък останахме 3, защото много ни хареса. И решихме да се възползваме от почивката си да починим. И затова стана лек проблем, но се реши проблема. Така или иначе. Защото други хора идват на нашето място. този мотор къде са го събрали? Интересно. Немския мотора. Ето има стъпалца, директно долу се завиш. Даже и канализация са направили да, като падне дъжд, да се оттича. Нали, ясно е, че на всяко място има ток. За тока няма проблем. Казаха, че панцер е 1200 вата. 1200 вата предупредиха на 3 пъти, ни го казаха. Може би ако включим сушуара, може и да изключи. Но имаш сушари в банята. Имаш ли сушуар? Да. Май имаш или нямаш, не съм сигурен. Ще видим и банята. На мен лично не ми се налагало да ползвам сушуара в банята, понеже нямам коса и... Това е бунгало обаче. Значи бунгалата от другата страна са. Има или са си го направили тук от каравана, е станало бунгало, не знам. Ето и сега то си рече си каравана, стационарна. Ай на следващото ниво. Тук в дясно ги видяхме. Атмосферата е изключителна. Просто ни дойдохме по тъмно, обаче много ни хареса. Дори по тъмно се усещаше. Ето тук има парко места, няколко, няма влизаме на там. Минем от тук от тази тераса. Тук се наместват така, които се съберат, така че да имат пълна гледка към езерото. Може би за това семейство става дума, дето сме му взели мястото. Което си е, може би, с резервация, понеже не ползваме резервация, защото не знаем къде колко време ще се забавим и затова и дали ще стигнем до мястото, където даже нямахме план да идваме тук на този къмпинг, но видях, че работи и решихме да го посетим, за което останахме много, много, много доволни. Лично ни много доволни останахме. Хората са явно на разходка. Няма ги, някои се пекат. Температурата в момента е в началото на април е около 17-18, да сме точно 18 градуса, казва часовника. На водата проверих каква е температурата в интернет. Пише, че около 11 градуса. Един господин се изкъпа. Аз лично не мога да направя. Даже в басейна може би е по-топла водата, отколкото в самото езеро. Защото то от ледниците се топи и се събира водата, не знам. Не съм докосвал лично аз. Ти като е пипна водата, как беше? Много студена. Много студена. Ето и канута карат. Много хубаво, гледай хората, хем кану имат, хем и бегачи имат. Абсолютни спортисти. Ние мисля, че ги заснехме, ако са същите. И така, много хубаво, много хубаво. Изключително чистичко, цветя, палмички, дръвчета. Хем дръвчета не са разсъпнали. Ето тук има и хора на палатка. Тук така обаче не мога да се направи кръгче с колата. Значи седим по пътеката на долното ниво. Колко? Около 5 тераси са горе-долу. Пожарогастири навсякъде.
както трябва. То общо взето нямам какво да кажа. Направено е с разбиране както трябва. Тая пътека тя си и тук към хората. Браво. Се замина долните две нива. И тук виж, имаме паркоместа за караваните като долът. Колите там са си спрели хората, ама да не спират тук и там. Нали. Охо, гледай душовете. Супер, летни душове. Разкошно. Айде да видим сега от тук. Значи имаме още две нива, ще ги обиколим всичките. То можеш и да казваме някои номерация. Я да ги видя, че тук примерно на място 69. Това е трето ниво, като гледам. Ние сме на първо ниво. Това е примерно място 68, 67. Обаче вода няма навсякъде. Тук и там е водата. Може би с водата е допълнителна екстра. Примерно място 67, където е караваната, има вода. Я да видим тук. Има ли пак вода? То палмички. То много красиво. Много красиво. Тази страна залесено, направено, поддържано. Да. Може би караваните ги слагат. Разбрали? Понеже няма навсякъде. Ето, примерно тук при кемперите няма вода. Значи там където са евентуално каравани, тук случайно съвпадение, може би тук за каравани е предвидено. Даже са нарисували, ето, тук са нарисували докъде е разрешено да стърчи. Не е желателно да стърчите по-насам. Вечерта като паркирахме, гледах да спра максимално напред, а то се оказа, че нямало нужда, защото те са го нарисували хората. Това са дамските баня и туалетна. Я да влезем, да хвърлиме на око. Значи оставили са тук, чисти са и самите хора се държат чистичко. Течаща топла вода. Тук тремивки. Ела да видим на баня. Прекрасно. Закачалчица, чистичко, хубаво. Тук има за химическите туалетни. И повечето е бани. Тук за химическите туалетни. Това мисля, че е за пране. Ако не бъркам. Мъжки писуари има и тук така. Ето ги тук писуарите. И туалетни отляво, отдясно. Прекрасни. Даже са смивка. Всичките са туалетна със смивка, което много високо ниво. Предполагам, че дамското е същия вид. И от двете страни може да се влезе. Доста са санитарните помещения. Просто са го направили за много народ. Всъщност пише в Park Fortnite, поне я прочетах, защото с езика не всичко мога да разбера, което ми казват. 152 места, не знам дали го казах по-рано, което е разкошно. И в този период на годината той почти е пълен къмпинга. Сега ще минем. Той ниво всъщност е идентично. Ела да видим само това. Тук пак летни душове. Това са, предполагам, от самите имаше хора в едното. Така наречените бунгала. Ето вече сме на първо ниво. Я да видим сега тук какво има. Ето тук паркоместа. Разделно събиране на отпадъците. Нарисувано е, предупредиха докато не разбраха, че докато не се убедиха, че съм ги разбрал какво ни обясняват, не оставяха. Смисъл много важно беше за буклука. Нали, ни бяха обърнали, тук ни хора си вечерят вече. Това вече е за вечеря. Така. Само така отгоре ще погледнем. Тук пак са паркоместа за кемпери. Горе-долу те си ги поглеждат и си ги преценяват. Дадаха ни картата в ръката. Сяхме да видим. Те сами ни казаха. Да видим мястото дали ни хареса. Казахме харесва ни. Ето ги тук бунгалата. Не знам колко на брой са. Има. Ние да няма. Връщаме се. Това помещение отзади не го знам какво е. Магазина е съвсем наблизко. По-късно ще го посетим. И така. И всъщност всички нива са хубави. Зависи какво
какво ви трябва. Ето вижте, тук местата са номерирани 25-26. Значи като дойдеш, обясняват ти къде да спреш колата, което никак не е зле. Всичко е ясно и точно, което много ми харесва. Така. Сега. Значи ние сме на място 36. Място 36. Само статуята, виж, с надписи, кое е на къде е, за кучетата обяснено. Абе, всичко е както си му е реда. Така. Ние двете посоки всъщност вървяхме. Разгледахме ги. Сега ще слезем по едната пътека. Ела. С чипа се отваря от 22 до 8. Може да отворите с чипа. Той е допълнителна сигурност. Така. Дай да видим сега, да обясним. Да обяснява се. Значи тая алия продължава 2 км натам и 2 км насам. Някой е плувал. Виждаш? Някой е плувал. Първият ден вървяхме в тая посока. Пихме чаша винци. Имаше заведения отворени. Не всички заведения работиха. Днеска, втория ден, ходихме в тази посока. Имаше повече заведения, които бяха отворени. Там също консумирахме. Пицата беше 10 евро. Нормална пица. От рода на маргарита. Нали, не е нещо особено. Май по-скъпти бяха към 14 евро. Така. Значи има достатъчно врати. Красота. Ето на и нас. Тук сме ни. Айде ще влезем през другия вход. И общо взето това е, нали, като цяло къмпинга. Дърветата са подкастрани, просто и цялата алея така, вечерта свети, нощно време свети, има така осветление по тук през колко това е, през 10 на метра, осветление, свети, така една много приятна светлина и вечерта става за разходка, кошчета, супер е, водата е съвсем до вас. Тя си става за къпания, ама ние не сме аз поне не е моето на такова студиено. Камъчки, супер е, сълза е водата. Видяхме, че се предлагат коли под наем, мотори под наем. Какво още имаше? Водолази, който иска да се гмурка, също има. Колела, всичко се предлага. Което му очуди, че и на къмпинга, ето спортуват младежите и по-възрастните. Ние бяхме на разходка. Сега ще влезем през другия вход. Отваря се. Супер. Много приятно и много сигурно, нали, защото няма как да се отвори по друг начин. Ето тук е така. Това, което исках да обясня. Значи нарисувано е докъде да стърчите най-много. Значи, ето. Вечерта не го видях това нещо, но през деня сега го виждам, както горе нарисувано, което спрат настрани, докъде могат да стърчат. Така, това е като цяло от къмпинга от мен. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате и да сложите лайк. От къмпинга ще отидем до хранителния магазин, който е на 500-600 метра. Едно байерче има да преодолеете и сте на магазина. И така, стигнахме магазина, значи там виждам табелката в тая посока, откъдето дойдохме, Десензано е на 6 км. Къмпинга ни се пада тук долу в ниското. Има пешеходна алея и магазина е Конът. Сега ще го посетим. Изключително зареден магазин. Всичко, от което имате нужда, можете да си го вземете. То не е вина, то не е сирена, то салами, меса, риби, всичко. Топени сирена, вакуумирани. Огромен магазин, както казвам, всичко необходимо има. Ние
Имаме нужда от някои работи, сега ще си ги накупим и се прибираме към кемпера.